ви господа, добър вечер! Това са новините днес на телевизия Загора. Още една Стара Загора предоставя помощ за избиратели с увреждания. През уикенда започват и обученията на ангажираните в секционни избирателни комисии, съобщават от администрацията. Още важни срокове свързани с изборния ден. Вижте какво информират от там. Как ще упражняват правото се на глас хора, които са със сериозни, двигателни или сетивни затруднения. Избирателите могат да се възползват от образуваната вече на територията на община Стара Загора, една секция за гласуване с подвижна урна. Те трябва да подадат заявление до 3 юни в сградата на общинска администрация, в кометствата и в кометските наместничества от общината. Заявлението трябва да бъде саморъчно подписано от съответния избирател, но може да бъде подадено от опълномощен лице. Към заявлението се прилага копия от документ от ТЕЛК, НЕЛК или медицинска експертиза. Другият начин е на електронната почта на общината. Не се изисква електронен подпис за това. Заявки за помощ чрез осигуряване на специализиран транспорт в самия изборен ден 9 юни могат да се правят на телефон 042 614 614 или сградата на община Стара Загора. На 1-2 юни са обученията на хората избрана за членове и ръководство на секционните избирателни комисии. Обачението ще се проведе от районната избирателна комисия в залата на читалище Свети Климент Охридски. До 1 юни избирател, спрямо когато са допуснати непълноти и грешки в избирателния списък, подава заявление за устраняването им до Общинска администрация. Граждани на други държави, членове на Европейския съюз, които са вписани в избирателния списък, могат да подадат писмени заявления за заличаването им до кмета на общината или до съответния кметски наместник. Криминалната хроника. 16-годишно момиче е в болница след катастрофа в Старозагорско. Кражба на гориво от учебно заведение в град Раднево. Подробностите сега. Зад волана е бил 18 годишен младеж, който на един от завоите губи контрол над автомобила и излезе от пътното платно. Последва два удара в метални стълбове на улично осветление. Инцидентът е станал в неделя около 2.30 в село Манолово, община Павел Баня. Девойката от каране е настанена за лечение в Умбал Стара Загора. Тя е с фрактури на крак и комоцио, но без опасност за живота. Кражба на гориво от учебно заведение в град Раднево. Сигналът е подаден в полицията във вторник. На място е установено, че след като е взломена входна врата на котелно помещение, от захранващата с гориво система на единия котел е извършена кражба на неостановено към момента количество гориво. Образовано е досъдебно производство. Риосеве Стара Загора ще отбележи Световния ден на околната среда с почистване на терен в град Раднево. Събитието е съвместно на община Раднево, областна администрация Стара Загора и ученици. На 5 юни от 10.30 Риосеве Стара Загора организира почистване на замърсен терен в градска среда на територията на Раднево съвместно с служители на Община Раднево, Областна администрация Стара Загора, както и ученици от града. Инициативата е по повод Световния ден на околната среда 5 юни и е насочена към повишаване на общественото внимание върху личния ангажимент в грижата за опазване на околната среда и създаване у хората на отговорно отношение към градската среда и високо екологично съзнание. Тази година Световният ден на околната среда се фокусира върху възстановяване и качеството на Земята, преодоляване на риска от опустеняване и изграждането на устойчивост под мотото Нашата Земя нашето бъдеще. Държавен фонд за земеделие изплати над 5,1 милиона лева по схемата помощ за компенсиране разходите на земеделски стопани, свързани с изпълнение на мерки по Националната програма за контрол на вредителите по трайните насъждения през зимния период. От 13 май до 31 май е отворен допълнителен прием на заявления по схемата във връзка с искане на браншовите организации. Изплащането на средствата по допълнителния прием ще е до 17 юни. Подпомагане получиха още 3192 мастопани, които отглеждат трайни овощни насъждения – маслодайна роза, ягоди и малини. За останалите 177 ще бъде извършено плащане в кратки срокове след финализиране на административните проверки. Средствата са преверени на стопани, кандидатствали от 19 февруари до 30 април. Размерът на ставката е 380 лева на хектар с ДДС за закупени продукти за борба с вредителите. Бюджетът по схемата за 2024 е 10 милиона лева. Помощта се Предоставена на два етапа през пролета и есента. Подпомагат се земеделски стопани отглеждащи трани съждение, като помощта е до 100% от разходите им. Средствата, които се предоставят за втория етап, са до 140 лева с ДДС и покриват част от разходите, направени за растително защитни продукти, които се използват през есента в периода на масов листопад. Стара Загора и Марокканския град Загора сключиха с погодба за партньорство. За туристически и културен обмен, прием на студенти и създаване на бизнес-контакти се споразумяха заместник местник Метът Радостин Танев и председателя на провинциалния съвет на регион Загора Мадани Шейки. Какво още? Град Загора в едноимената провинция се намира в Оазис в югоисточната част на Марокко на около 360 км от един от големите градове Маракеш навътре в пустинята. Осем члена делегация от кралството в Северо-Западна Африка на посещение в Стара Загора съобщават от администрацията. Представители на местните власти стигнаха до съгласие, че сътрудничеството би могло да се изрази в туристически и културен обмен, прием на студенти и създаване на бизнес-контакти. Акцентите в поминъка на провинция Загора са туризма, традиционно земеделие, отглеждане на зеленчуци, билки и специален сорт уникални форми, добиват на минерали, кобалт и мед, както и производството на възобновяема соларна енергия. Загора е смятана за входа на пустинята Сахара от запад. Природна даденост е, че в нашата провинция слънчевото време през годината е от 365 дни, обясни първият заместник-председател на провинциалния съвет, господин Аму Буирик. Детската театрална школа към Кукления театър на Стара Загора има премиера на 1 юни, Международния ден на детето. Децата от школата ще представят пред малките и пораснали деца от публиката спектакъла Питер Пан по Джеймс Матю Бари. Ръководителите на школата Ивана Бобойчева и Кирил Антонов разказаха в предаването сутрин с нас за радостта от работата с децата и последните приготовления преди премиерата. Детската театрална школа на Старозагорския куклен театър е единствената школа в града, която обучава деца да играят с кукли като истински големи артисти. 15, може би малко, по малко повече години съществува тази школа към кукления театър. Това, което е различно в тази школа, сравнена с е, другите школи в града, пък и е, немалко школи в страната, е, че ние се концентрираме основно върху работата с кукли. Изхождаме от това, че школата е към кукления театър и наблягаме основно на това децата да се запознаят по-отблизо с изразните средства на този театър, да разберат горе-долу каква е разликата между единия и другия, да намерят тези начини да изразяват себе си чрез куклите, чрез кукления театър, чрез похватите, които и ние сами, самите като професионалисти ползваме. Важното е, че в тази възраст, в които са двете ни групи от 7 до 10 и от 10 до 14, 14-15, в тази възраст така, имат характер, децата имат си своят маниер. Но по-важното е, което в нашата школа се стараем да направим е, че опитваме се да изолираме теб самия а, а, в полза на куклата. Тоест нещо като да, да не да го потиснем, но така да го, да му кажем тихо-тихо на егото, да, да. което все още те не са го развили в грандиозна степен да са егоцентрици и егоисти, не, нали да. не са в такъв смисъл, но опитваме се така. Може и житейски погледнато да се каже, че... ще да кажа, да, че да ще им влезе в употреба това. За бъдеще, защо не да им има, да, да го ползва това, че... Да се потиска егото е да. голямо майсторство. Много често им напомняме, да. да че не си ти толкова важен, колкото куклата в момента е много важна. Децата в школата са разделени на две възрастови групи от 7 до 10 години и от 10 до 14. Малките са направили вече своята премиера през май, сега е ред на големите. Спектакълът, който са избрали да представят пред публиката на 1 юни е Питер Пан по Джеймс Матио Бари. 11 човека са на сцената. Опитали сме се горе-долу да се придържаме към пиесата такава каквато е, колкото се може повече. Тя каза преди малко Ивана, този път малко сме не сме само с кукли, ами имаме и кукли, имаме и жив план. <coughs> Някои от героите ни са и жив план, и кукли. А... Експериментирахме. Да. Така да кажем. Кажете за куклите, кой ви помогна да... Ние си ги в По стара наша традиция <къж> ние ги правим, защото да. знаем, че ние, като се ги направим така, а, ние знаем, че а Ако, има, съм ако за има някой, виновен сме си ние. И не искаме да възлагаме така някой да. Трудно ще го обясним. Другото, което е в движение, искаме и избираме някакви неща. Колко, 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 колко е. в възплета? може би около десетина, единия да. и Това да, да, Много мащабно ми изглежда. Костюми също си набавихме, а, беше много, много хубаво. Реквизити така повече набавихме. Да, да си е професионален спектакл. Доста добре да, се а... случиха тази година. Като наистина е всичко, да? да. Всяка година се опитваме, включително и тази, се опитваме да да е колкото се може по-истинско и колкото се може по-професионално. В спектакъла участват Александър Димитров, Валентина Стоянова, Вероника Николова, Виктор Трайков, Жасмина Русева, Желю Христакиев, Зара Колева, Мария Димова, Мирела Желяскова, Пламен Димов, Радина Халваджиева. Фотограф е Калоян Георгиев, а автора на плаката Мария Джойкава Денева. Примерата е на 1 юни на голямата сцена на Куклиния театър. Входът е свободен. Ако искате и вашето дете да посещава детската театрална школа в възрастови групи 7 до 10 години или 10 до 14, можете да получите повече информация от ръководителите на школата. И накрая детски турнир под надслов футболните отбори срещу агресията организират Стара Загора. В него ще участват 9 отбора от Старозагорски училища. Инициативата е на Местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни към общината и ще се проведе на 3 юни от 10 часа на игрищата за Централна поща. Такива са новините днес. Приятна и спокойна вечер в нас.